играйте на място и кога се въртите. Добре. Защото вие почвате да се въртите, пък те гледат вас. Добре. И нищо, че аз ще отплесва неща. Той ли са делтаните? Тук. Там гледай. Това са. Айде, давай на там мисъл. Направете го. Госпожо Келеджиева, утре предстои на Театър Класика пътуване до Бургас за поредното участие на трупата в Международния фестивал Бургаски изгреви. Какво е настроението и какви са очакванията? Както винаги, Театър Класика е подготвен за участието си в Международния фестивал Бургаски изгреви. Това е 10-то юбилейно издание на фестивала. Настроението е много добро, емоционално заредени сме и готови да печелим. На последното издание на фестивала Сливенски корени, последното лято на Индже, с който спектакъл всъщност ще представите на Бургаски изгреви, спечелихте 5 награди, в това число и за цялостен спектакъл, за мъжка, за женска роля. Очаквате ли подобен успех и там? Много се надявам да се представим достойно. В фестивала Бургаски изгреви ще вземат участие може би над 35 творчески състава. И това ни стимулира, това ни амбицира и факта, че ще мерим ръст с театрални формации от цялата страна, ни кара да се организираме така, че наистина да представим най-доброто, на което е способен Театър Класика. Разбира се, че много ни се иска да се върнем с награди, дано и публиката, и журито ни харесат. Аз чрез вашата медия искам да пожелая успех както на театралната формация, която ръководя, така и на сливенските трупи, които също ще участват, защото от Сливен ще има 3 състава. Това е Театър Класика, формацията, детския състав театрален на читалище Зора и театрална формация при хуманитарна гимназия. Така че пожелаваме на колегите успех и разбира се на всички актьори на Театър Класика да покажат най-доброто от себе си, още повече, че това е последният спектакъл на този състав на Театър Класика. Те са абитюренти, така че ако спечелим награда, това ще бъде и награда за техния труд и в същото време пожелание за попътен вятър, за награди в живота. Споменахте, че това е последното представление на тези театрали в Театър Класика. Това нали не означава, че това е и последната постановка на Театър Класика? Ами много последни неща станаха. Въпросът ви съдържа поне 2 пъти тази ключова дума, като сложим и последното лято на Индже, а 3 е свещено число. Надявам се да ни донесе късмет и лично аз бих искала живота на Театър Класика да продължи и да го има във времето Театър Класика. Така че надявам се последното лято на Индже да е първо стъпало за следващи театрали. И да не е последно лято за класика. Последното лято за Театър Класика. Добре, благодаря и успех на всички. Благодаря. Батя Никола,